Текили нема ли бе сад се? Дай поръчен ти текили. Е, па изпи ги бе, трета бе, ти скаснете вие бе. Скаснете ми. Жената, дека първо да погледаш. На жената ли? У петите. Петата, ако е мазна, значи и путката ѝ е мазна. Петата се гледа на жената, петичката. Разбираш ли? Ако пета нема, ако е скапана, а не я бива, фърли тази. И шо ти, дека гледаш право, бе? Фацата ли я гледаш? Шо я гледаш? Цицки ли? Кой е цицки, бе? Петата ѝ се гледа, петагата. И ако я на нея... Бе, жените сега зависи, ако ми е куп. Например, те я... Дека ке ме гледат? Лалето ке ме гледат? Лалет се букава, голем. Зависи от човекове, момче, бе. Ти нещо не ги разбираш и вие работи. Здраво, Теманка! Здраво!